След като емоцията избухна, играта не спира. Той няма да се отдръпне. Напротив, ще провокира. Ще тества. Ще натисне точно там, където знае, че боли. Но този път тя няма да замълчи. Няма да се отдръпне. Няма да преглътне. Тя ще отвърне. Със същата сила, със същия огън. И когато двама души започнат да играят тази игра, вече не е въпрос кой ще спечели, а кой ще изгори пръв. Това вече не е просто напрежение. Това е сблъсък на характери, его и чувства. И когато никой не отстъпва, нещо трябва да се счупи. Тема. Той ще провокира, тя ще отвърне на удара. В момента започва да действа. Тя му казва: не, аз продължавам напред, ти си стой там в миналото. И тук започва да бушуват емоции в него самия. Той ще я провокира умишлено и ще разбие стената й. Какви действия или думи ще използва? Нещо от типа: аз решавам дали да съм в живота ти или не, а не ти. Ще го направи, за да я ядоса по-скоро, изкарва звяра в него. Ти ще ме усещаш. Ти няма да ме забравиш. Така да кажем, тя да не е толкова спокойна и уверена, че той не е в живота й. Сякаш тя не може да прави каквото си иска. Но тук ще има някакъв хаос, някакъв конфликт между тях. Тя ще се опитва да се предпази, да му каже спри, а той ще разбие всички стени, ще премине всички граници, ще се кефи един вид на това, което се случва. До какво ще доведе този сблъсък и как ще се развие ситуацията между тях?